Намираме се в музея на уникалните кристали Илия Делев. Този музей носи името на нашия знаменит сънародник Илия Делев, който е мигрирал през 40-те години в Южна Америка, в Бразилия, и който отдава своя живот за събирането, колекционирането, обменянето на минерали, скъпоценни кристали. Той е в основата на известния наш национален музей «Земята и хората» в центъра на София. Но малко хора знаят, че той е подарил една голяма своя част от колекцията на Минно-геоложкия университет Свети Иван Рилски. За неговите заслуги за опазване минералното наследство на планетата той беше удостоен с почетното звание доктор хонорис кауза на Минно-геоложкия университет Свети Иван Рилски. Гордост на нашия музей са ето тези два гигантски кристали кварц. Той е кафяв кварц с чудесни кристални форми и двата са поблизо 150 кг. Какво е направил господин Илия Делев, когато попада в Бразилия? Един българин. Когато миньорите намерят такива малки кристалчета, те могат да ги сложат в джоба. Ето, събират си малки кристалчета, но когато намерят такива големи кристали, не могат да ги сложат в джоба и ги разбиват с чукове. И той казва така: не дейте ги разбива, аз ще събирам тези минерали, за да могат те да бъдат достояние за бъдещите поколения. И наистина, след време се разбира, синьор Делев ще дойде, ще изкопае големите кристали, ще ни плати и миньорите почват в Южна Америка да го търсят и той постепенно става известен като човека, който събира гигантски кристали. Какво представляват сега самите кристали, да видим? Ето тук аз държа един малък кристал от минерала кварц, който има някакви кристални стени. Ето тук ги имаме същите кристални стени върху тези гигантски кристали. Значи кристалът е някакво природно тяло, което има плоски стени. Тези плоски стени се създават по законите на природата. Значи не човек ги обработва, а природата ги е създава съобразно структурата, вътрешната структура на съответния минерал. Намираме се в така наречената аметистова стая. Аз държа в ръката си скъпоценния минерал аметист. Това е разновидност на кварца, който е оцветен в виолетово. Ето до мен има една гигантска геода с аметистови кристали и това всъщност е едно парче от кората на тази голяма аметистова геода. Тук пред мен виждаме още по-голямо парче от такава кора. Можем да си представим каква голяма геода е била, която се е разрушила. Тези геоди се срещат в вулканските скали. И всичко, което виждаме тук, е от Бразилия, от южната част на страната, където има такива вулкански скали, в които се срещат тези аметистови геоди. Ако внимаваме, вътре ще видим освен аметистовите виолетови кристали, и ни бели кристали. Това е минерала калцит, който се образува най-късно вътре в тези геоди. Сега, аметиста е много интересен минерал, има много поверие за него, включително това, че който пие от аметистови чаши, няма да опияне, тъй като цветът отговаря на цвета на разреденото вино. Ето тук можем да погледнем също така една цяла палитра от индивидуални кристали аметист и също части от такива аметистови геоди. Обикновено една геода, казахме, е овална или кръгла и като се среже наполовина, ето тук виждаме примерно на някои от картинките, две почти симетрични половинки, изцяло запълнени с този красив минерал. Защо се оцветява аметиста в виолетово? Обикновено за това са важни железните иони. И различните разновидности на кварца, както ще разберем, всяка една от тях се оцветява от различни иони, които влизат вътре в структурата на този минерал. Намираме се в кристалната зала. Тази зала цялата е обсипана с кристали, планински кристал. Това е безцветната разновидност на минерала кварц. Можем да си представим как един миньор под земята, попадайки в такава приказка, се запалва към чудния свят
на кристалите, на природата. И как освен тези бистри планински кристали можем да си представим, вътре има още много други скъпоценни минерали в тези кварцови жили. Топаз, скъпоценен тумарин, смарагд, това са скъпоценните берили, топази, всичко това, представете си, наред с тези безцветни планински кристали, всичко това омайва хората. В пегматитовите жили в Бразилия се намират някои от най-интересните и скъпи скъпоценни минерали. Такива са топаза, който в нашия случай бива бледосинкъв, до съвсем бледо-бледо кафеникъв. Това са двата най-типични цвята за този скъпоценен минерал. Той е с твърдост 8 по така наречената скала на Мооз. Отнася се към най-след. Това следват скъпоценни смарагди. В Бразилия също има различни смарагди. А смарагдите това са една от разновидностите на минерала берил. И тук виждаме цяла палитра от различно оцветени берили. Това е минерал, разновидност аквамарин. Аквамар е значи морска вода, защото цветът му е бледосинкъв до бледозелен. Имаме морганити, това е розовия берил, розов безцветен берил. И изключителна колекция от безцветни берили, които се обозначават като гушенит. Така, освен това, тези всичките образци са природни образци. Те са природно обработени. Виждаме съответните кристални форми, които изучаваме в нашия университет. Но освен това, тук на една малка чиника можем вече да видим от същите скъпоценни минерали, обработени, ние казваме фасетирани образци, когато вече човека обработва на нас плоски стени върху различни скъпоценни минерали и се образуват така наречените ювелирни, скъпоценни или полускъпоценни декоративни минерали, които се използват в бижутерията. Бразилия е гигантска страна, има изключително разнообразие от рудни и нерудни полезни изкопаеми. И в тази витрина сме се постарали да представим някои от най-характерните интересни минерали, също с разнообразна и уникална форма. Но освен известни или по-малко известни минерали, тук искам да обърна внимание в средата на един къс самородно злато от най-дълбоката златна мина в Бразилия. И като говоря за злато, не можем да не отбележим, че по нашите земи, знаеме още в Халколита, това са 5000 години преди Христа, имаме най-ранното обработено злато в света. И тук е също трябва да отбележим приоритета на нашата страна в изследване на първите скъпоценни ювелирни минерали пак от този далечен праисторически период, каквито имаме намерени на територията на България, първите обработени нефрити много преди Китай, първите обработени карнеоли пак от варнинските халколитни некрополи Варна и Дуранкулак, първият обработен за Европа тюркоаз, това е друг скъпоценен небесно-син минерал. Тоест, можем да кажем, че днешните български земи и Балканите като цяло са родина на световната металургия по отношение на първата мед за Европа, самостоятелен център на добив на меда, Мечи кладенец, това е Старозагорско, и първото обработено злато, което имаме в района на, най-вече в района на Варненския халколитен некропол, но разбира се и на много други места в нашите археоложки музеи може да се види злато от този период. Намираме се пред една витрина с ахати. Какво представляват ахатите? Това са всъщност агрегати, изградени от различни разновидности пак на минерала кварц, в неговия кристален или влакнест вид. И тук виждаме тези ахати, обикновено те са закръглени образованието, така срещат се като топчета, или овални форми, топчести или близки до кръглата форма и срязват се на малки плочки и тези плочки се продават включително и в нашите магазини. Но Бразилия е известна с най-големите такива ахатови геоди, с най-красивите ахатови геоди и всичко това, което виждаме, са може би някои от най-хубавите ахатови геоди, които господин Илия Делев, чието име носи нашия музей, е съхранявал в своя дом
нали, за всичките години, когато е работил в Южна Америка и събирал скъпоценни минерали. Особено и с изключителни сето тези ахати с множество вътре концентрично-зонални включения, изключително красиви, виждаме от тази страна. И във всеки един от тези ахати, всеки зрител, всеки посетител на нашия музей може да види различни пейзажи, различни фигурки, нали, да развие своето въображение. Така че имаме една изключителна колекция от ахатови геоди, а в центъра имаме пък и ни такива бели халцедонови образования. Това е един от основните разновидности на кварца, който се среща във вид на влакна и може да образува, освен такива геоди и неправилни форми, които след това са запълват пространствата между скалите и между пукнатините на жилите. Пред мен е една феерия от прозрачната, безцветна разновидност на минерала кварц, който се нарича планински кристал. Виждаме най-чисти индивиди от планински кристал от Бразилия. Защо тези кристали са уникални? След края на Втората световна война се оказа, че единствено ли почти само в Бразилия се срещат бездефектни кварцови кристали, които са нужди за целите на електрониката, за изготвяне на различни радарни системи, за самолети, за кораби, за всякакви други индустрии. Кварца в другите страни, в другите музеи се оказва, че е дефектен, а само Бразилия е бездефектен. И така, както знаем, има златна треска, от други страни тук се появява Бразилия кварцова треска. И много бързо, пред 50-те години, се изчерпва тази суровина, уникална за електрониката, защото тя има способността, това е най-важното свойство на кварца, не неговото използване като бижута за гердани, за украшения, а именно свойството пиезо кварц. Пиезо ефект, което е открито от френския учен Пьер Кюри. Тоест, какво става, ако се натисне кварца под някакви напрежения, ако се приложат отстрани, той се поляризира. Именно това свойство се използва, се режат пластинки от кварца от определени посоки и тези пластинки могат да превръщат електричните колебания в механични и механичните в електрични, значи в една или в друга посока. И на този принцип се основава цялата съвременна електроника. Толкова е голяма нуждата от пиезо кварц, че след като се изчерпват ресурсите от хубави кристали, вече от 50-те години на миналия век, всички развити страни по света имат заводи за синтетичен кварц. Значи на специални метални цилиндри се поставя суровина, която прекристализира и се образуват вече бездефектни кристали. Но родината на тази цяла индустрия, това е Бразилия, ето с тези уникални кристали. И вече, което е нещо много интересно специално за минералозите, в колекцията на Илия Делев има изключителни индивиди, кристали с различни включения. Значи обикновено, освен в хубавите кварцови индивиди, може да се включат други минерали по времето на техния растеж. И тук имаме цяла една колекция, като всеки един от тях представлявал обект за специално научно изследване. В заключение, с тази уникална кварцова друза от бистър планински кристал от Бразилия, бих желал да покана всички любители на природата, всички лица, които обичат кристалите, минералите, да научат нещо повече за този чуден свят, да научат как те се образуват, какви разновидности има, къде се срещат у нас, в България, по света. За всичко това нашия музей е отворен по всяко време и ние ще се радваме. Разбира се, ако много от нашите по-малки посетители, ученици, се запишат в някакви кръжоци, в някакви форми на обучение и станат евентуално наши бъдещи студенти. Имайте предвид, че разбира се, този музей е отворен също така и за вашите приятели, близки, познати, за тези, които идват от провинцията също, са добре дошли с, разбира се, предварително записване по телефона. Благодаря ви за вниманието.